Хора, здравейте! Аз съм Златко БГ. Днес ще играем на Майнкрафт с моя приятел Стои БГ. Да, клипът ще е към 10 минути, защото не ми дава повече от 15 минути, защото днеска няколко клипа не ми станаха. Сега да започнем. И на пауза, докато Майнкрафта му заби. Хора, на Стои БГ му заби Майнкрафта. Сега ще спрем на пауза, докато му стане. Хора, промених си решението. Ще играем с Steel Clan Battle на Clash Royale. Сега ще вляза, ще видите как ще започне това. Стоили ще играем към 10 минути. Разбра ли? Да, 10 минути. Ще влезнем в някакъв слаб клан, аз после ще се преместя. Аз съм 6-та арена. Така. А не 5-та арена съм. Така, хора, айде напиши това. Протата БГ напиши. Не бе, виж. Протата БГ. FFS. Как бе на английски? Не, да, аз ще го науча. Чакай това. FC. Чакай, не бе. YouTube. Напиши YouTube. YouTube напиши. Да, виж. Ето ти трябва да ти излезе. Стиле. Виж. Стоя. А ти 6 от 50 ще можем. YouTube. 6 от 50? Да. О, Donate. Ого, супер. Donate. Остай малко на мен. Не искам. Каква скрипка има? Donate. Ама виж, трябва да ти така. YouTube. Напиши го с главни букви. Ето ти го е. Да. Или би трябвало да е. Давай, айде влизай. Значи сега, хора? Не е този. Аз пращам Clan Battle, ама нещо. Ма не е този. Да, напиши YouTube с главни букви U и напиши Power Gamers. Как? Power Gamers. Хора, влизам от друг клан. Можеш да спреш на пауза. Нещо е. Да, спре на пауза. Хора, завръщаме се в клана, който Стои ми каза. Хора, завърнахме се. Пуснах покана на Clan Battle. С Стои БГ я приема. Изчакай да ми видя дека. Хора, вижте дека на Стои БГ. Гледайте му. Стои долу на стола, да. Сега да започнем. Започвай с ракета. Хора, започваме. Тук стана много време. Не започва с много начало. Ние не вземаме хората. Да. Искаме да изправим. Въпреки че ще изправим. Искаме Валкирия. Сега ако някой ще взема с лучката, да се вземе. Убиха. Мисля, че тази е Хора, в другия ми клип ще таковаме. Хора, в другия ми клип ще играем на Майнкрафт, не ли? Аз се отказах да играя Майнкрафт. Отказах се да играя Майнкрафт. И ще чакаш да ти купят таблет ли? Добре, така започваме с много начало. Сега ако Джон Скелетъна стигне до кулата, ще видим. Ще сложа такова. Убихме го, супер. И хора, първата игра ги бихме. Да видим втората игра, какво ще направим. Клипа ще го направим към колко, значи към... Ще ми предложи, ще го направим клипа 13 минути. След това ще сложа друг дек, ще го видите. Как? Ще чакам първо. Аз не чакам, да си направя първо. Идеално. Направихме си добра банда. Запнаме, супер. Ще дай един път. Супер. Браво. Махне лъчката. Сега ще сложа един гоблин ход тук да ги дразни.
Пробвам тук лека плека за него. Супер. Да, Хора, ще спрем за малко клип. Хора, смятам това да е за този клип на Clash Royale. За втори път ги победихме. Това е за този клип. И до скоро! Бай!